Това е втора година на София Прайд. Някакси искам по някакъв начин да ви покажа хората, които правят София Прайд и ще помоля Моника само да излезе до мене. Стана, ако може също да излезе до мен, ще покажа хората, които най-вече. Браво! Той е Пловдив. Да, и Деси също, Солджера не я виждам в момента тук. Но общо взето, 5 човека сме хората, които се грижим за арт седмицата, за филмфеста и за самия София Прайд. Тази седмица започва с двойна, даже не може да кажем тройна изложба. Това са фотографиите на Нико Илиев. Нико Илиев познахме след като Аманда Лепуб гостуваше в България, по моя покана, 2009 беше. И след това получих едно съобщение във Фейсбук, в който един човек, българин, ми благодари, че така съм представил България в очите на Аманда. И за първи път той е видял така самата страна. И той много има огромни безпокойства, когато тя е идвала тук. Показва се, че те са лични приятели, той е личният фотограф, последните 10 години, тя всички свои лични проекти ги снима с него. Той искрено се надява, когато се връща тук, да се усеща така, както се усеща в Нью-Йорк и затова реши да се включи в този проект. Искрен и Ангелена. Искрен го познавам от времето, повече така се сближихме, когато бях аз в Щатите. Тогава много лично мен ми липсваше България и той беше един от хората, с които общувахме по Skype. Точно тогава беше се разгоря скандала с неговата рокля и която беше използвана в клипа на Бионсе. Да, по-бански извинявай. Който беше използван в клипа на Бионсе и Бионсол. И общо взето покрай това ние водихме много дълги разговори много дълго време. Ангелена е една от многото красиви хора, ето може да видите тук, приятели на Искрен, с които се запознах след това. Говорене? Снимаме. Трябва да говоря ли? Да. София Прайд Арт Уик е следница, която дава шанс на млади хора да покажат своите изкуства. Хора, които творят доста време в България, но по някакъв начин не достигат до широката публика. Не мога да кажа, че София Прайд Арт Уик е много широка публика, но във всички случаи поне давам възможност на млади артисти да създадат свои изложби, да поканам своя приятел. Кажи за тях, защо тях? Защото те са супер оригинални. Смятам, аз съм голям фен на Bob Art като цяло и смятам, че те много добре се задяват именно в тази посока, в нещата, които се правят. Независимо дали е свързано с дрехи или е свързано с концептуални групови костюми, като нещата, които правят в Метрополис. Както и тези бижута, голяма част от тях Вики Носова, може да се сложи Разнащаваш въпросите и кръстина на любим. А пък основното, което мен ме убеди, е тяхната нова линия с конструкторите Лего. Няма нищо по-поп от конструкторите Лего. И идеята за това да има бижута, които са направени именно от такива елементи, за мен се стори много яко, защото включително тези елементи не са залепени, т.е. ти разбираш какво бижу, можеш сам да си го пренареждаш и да го правиш различно, което прави всеки един ползвател на това бижу и негов дизайн на последствие. Кажи са, за какво ти е тази лъжица, какво очаквам още от Art Week и нещо за финал на феновете на нашето предаване, които са много скандални принципи. Последващата изложба е на Наташа Рич, трансексуалния артист, който е доста така широко и голямо време. След това имам изложба на Дана Алекс Браун, на Кърмиградска и след това на Ясна Горовски в галерията за модерно изкуство на Дворище 10. Това са още нещо четирите акцента на битието, а това, което на мен ми предстои, е доста скандална изложба. Ще ядеш водолет? Не, доста скандална изложба, която ще се случи до година на 9 марта, така са другите българки и ще прави възстановка на картините на майстора, само че не с български жени, а с транссексуални българки. Добре, ти не ги останеш да кажеш те и нещо за финал. Може би се целувам с език. Довиждане!